Здравейте, приятели! Добре дошли в новият ни влог. Здравей! Ние с Еми отново сме си сами. Нали, мамо? Тати го няма. Какво си имаш ти? Трион и балон. Я кажи сега, къде е тати? Ето. Тате, къде е? На велата? При дедо. Дедо. Да. Та да кажа, ние сме отново сами, май дълго време ще бъдат така нещата. И сега с Еми ще си измислиме разни неща, да си се забавляваме, защото... защо не? Та, какъв е плана? Знаете, че доста често изподеляме за храни в нашият канал, просто защото не си много обичаме да готвим. Така че днес ще правим кекс, защото майка ми ни подари ето такава... форма за кекс. Много е яка и доста масивна, между другото. Поръчена от Турция. И след това с Еми ще идем да търсим листа, за да направим картини, такива есени. Но ще видим дали ще стигнем до там. Няма да ви разкривам напълно плановете, защото не знам кое ще се осъществи. Но кекса трябва да се осъществи напълно. Така че се захващаме с кекс. Да, мам. Айде, качваме се горе и започваме. Приятели, ще видите след малко крайният ни резултат, а ние определено се забавляваме супер много. Нали, мамо, харесва ли ти да готвим? Да. Харесва ти да готвиш и ти? Шико! Да готвим! Айде! Айде! Мускули! Прибрах се преди малко от работа и чакам Тони да дойде да ме вземе. Днес имаме ден, т.е. вечер по-женски, ще ходим на кино, ще гледаме Escape Room. След това ще идем на вечеря в някакъв италиански ресторант, е запазила, и най-вероятно след това ще идем да пинем по някой коктейл някъде. И нямам търпение в интерес на сината да излезна малко, защото така не съм излизала с приятелки, говоря от много време. Така че вълнувам се. Приятели, вече с Тони сме заедно. По-женски от много време насам. Не знам.
знам, даже не искам и да казвам, че ме е срам колко време не сме повече излизали. Повече от 2 години. Да, повече от 2 години. И отиваме към мол София. Да. Ще гледаме, ще кажа убийствен пъзел, ще гледаме Escape Room, мисля, че ви споменах по-рано. И после програмата е... Както дойде. Както дойде. Наше е, нали? Наше е. И това е наше. Айде, на къде сме? Надолу. Петък. Ето натам. Петък дясно, това ли е? Да. Добре. Дай да снимем. Петък дясно, това ли е дясно? Да, насам сме. Той се пише от първа до седма горе. Абе, днеска с Тони сме като разпуснати без децата. Седма, пет е срещу нас. Сега ви оставаме, защото ние ще се насладиме на киното! Здравейте, приятели! Ние сме на вилата вече. Вчера си изкарахме много хубаво с Тони. Имахме нужда от такава вечер. Но не съм... Забравих да завърша влога там. Просто много, много, много говорихме. Имахме нужда много да говорим. Така че не съм снимала кой знае колко много. Днес също не съм. Просто денят беше и все още малко напрегнат. Ние вече, както казах, сме на вилата, защото има да довършваме доста неща тук. Не знам какво ще ви снимам. Аз изобщо даже нямам и на представа как ще стане самият влог от ремонта. Може би няма да е толкова подробен, колкото останалите, но ще се постараем да ви покажем повече, да има много полезна информация. Но да... не знам дали ще си тръгваме утре. Още взето нищо не знам. Наистина. Към момента нищо не знам. Сега ще излезам да измия малко чини. Грее слънце навън, поне времето е хубаво и може да се възползваме докато то е такова. Еми спи с баба си. В момента аз пия кафе. И съм супер щастлива, защото днеска не можах да си спия първото кафе. Просто не знам какво става. Не знам. Имам силна нужда, то не е само аз, ами всички имаме силна нужда да идеме някъде, така че най-вероятно ще има и travel vlog някъде за напред. Просто това са някакви неща, които се обсъждат в момента. Днес с Еми ще творим, ще правиме разни весели неща, просто защото го виждам, че той иска, има нужда. Купих от Lidl едни бои, които ще ви покажа, понеже не са в момента при мен, но ще ви покажа малко по-късно. Бои за рисуване с ръце, което ще е мега забавно. Ще си опънем едно одеяло, ще седнем на тревата и ще рисуваме с него. Също така съм взела блокче гланцирано, да правим разни фигурки, понеже гледа по телевизията разни такива... не знам ако вашите деца са, гледат Nickelodeon, мисля, че се казва телевизията. Там дават, примерно, как да си направиш зайче от руло, туалетна хартия и разни такива подръчни материали. И сега супер много съм се запалила и наистина искам да правим такива работи. Та ще ви покажем как се забавляваме с него. Добре, сега ви оставям, защото със сигурност ви говоря в момента пълни глупости и надали ви интересуват половината от нещата, но ще се включим малко по-късно. Съвсем и седнахме ето така на земята да си рисуваме разни неща. В момента той избяга там при баща си да види какво прави баща му. Аз се включвам, за да ви споделя боите, за които ви споменах по-рано. Все още не сме ги тествали в интерес на сината. Само малко се омацахме с едната. Ето това са боите. Купихме ги от Lidl, но не знам каква е цената, честно казано. Така че стават за 2+. Еми, ти рисуваш ли, мамо? Я покажи какво нарисувахме.
После ще нарисуваме с тези бои. После мамо. После баба като донесе блокчето. Приятели, днес отиваме за поредната пострижка на Еми и ние отново се вълнуваме, просто защото ще отрежеме всичко. В смисъл няма да има вече тази дълга коса отгоре, махаме я, защото него го дразни вече, пречи му, не иска да я връзваме, виждаме, че не му е комфортно, не искаме да го тормозиме, само защото нали, на нас ни харесва, искаме и той да се чувства добре. Така че и последните кадрици падат и ще видим какво ще стане. Не знаем към момента каква прическа можем да направим с сегашния материал, който имаме. Така че ще видим. Надявам се да успеем и да ви снимаме нали, какво точно ще се случва. Стискайте ни палци и ще ви покажем после крайния резултат. Така, приятели, започвам да правя вечерята и така отново заготовките. Ще правя ориз за момчетата. После за мен ще правя пиле с зеленчуци на фурна. Пак ще използвам част от заготовките и за моята манджа, както повечко гъби. Така че всичко това ще бъде използвано. Моркови, целина, лук, чушки и гъби. Само изсипвам всичко в тавичката, слагам необходимите подправки и ориза и това е. Ще стане супер бързо. Часът в момента е 5, да кажем, без 2. И ще ви покажа после, когато вече го слагам във фурната, колко бързо е станал. Часът е 5:04. Оризът е готов и отива в фурната. Това е. Затова ви казвам, че всичко става супер бързо. Така, ето го готовят ориз и моето пилешко. След малко сядаме да вечеряме и бон апети на всички! Приятели, това е от нас за тази седмица. Надявам се видеото да ви е било интересно, по-кратичко от обикновено, но в същото време се надявам да сме били полезни и да ви е било забавно. Супер щастливи сме за новата прическа на Еми. Това е между другото събитието на днешното видео. Това от нас. Пожелавам ви хубав ден, хубава вечер. Ако ви е харесало това видео, натиснете лайкчето, абонирайте се за нас, ако смятате, че може да сме ви полезни и ви е интересно това, което правим. Оставете коментар по-долу.
да споделите вашето мнение, да ми кажете вие започнахте ли по този новия метод. Между другото ви готвиме доста подробно видео по темата, защото има страхотен интерес, за което много се радвам. И ще ви споделим абсолютно подробно, просто ни трябва малко време. Така че очаквам и вашето мнение по-долу в коментарите. И така, до нови срещи следващата неделя в 10.